Здравейте, аз съм Диди и в момента сме на фотосесията на Jennifer Benediction. Това е един от най-успешните драг куини в България и съм изключително доволен, че в момента сме тук и снимаме в това красиво място. В момента сме на локация в един прекрасен салон, който използваме. Hermitage Beauty! Най-добрия! В момента се подготвяме за сесията. Използваме ето тази лампа за основно осветление, което ще свети на лицето на Дженифър. Аз използвам, разбира се, Canon 5D Mark III. Използваме няколко софтбокса, използваме един чадър и машина за пушек. Ето там. Машината за пушек. Искрено се надявам фотосесията ви хареса, защото я правим и изключително много се задоволяваме. Така че, гледай!